представите? Казвам се Марин Степанов Начев и съм етрополски жител на преселник. Да, не сте етрополски зет. Не съм яннески зет съм. Разбрах. Жена ми е от Янна, обаче е тук от 72 година, като дойдох тук да работя в града, в Горското и са вече фанак да идвам на празника. Колко години вече е това? 52. 52 години, всяка година се качвате тук. Да. А пеша ли го качвате това разстояние? Пеша. Колко? Пеша съм го качвал, обаче правих операция на сърцето. Сега малко такова Малко по-щадящо. с превоза. И добре, я ни кажете, как се развива празника през годините? Как беше в началото и как е сега? Значи стига до 3 огньова, нямаше. Унищожия празник. И аз с дюнати, разправя, ходех при кмета и му се моля и викам, дай да се качи музика. Да възстановите празника. Да възстановим празник. През кои години беше унищожен празника? Комунизма ли беше това горе-долу или? Да. Не. Или демокрацията? Демокрацията. След 89-та. Демокрацията. Тричанката, когато беше, тогава го унищожия празника. И оттам той ми вика, аз съм... говориме си и той каза, музиката трябва да... викам, не се кача. 3 огъня. 3 там и ние 2 тук, 5 огъня. Общо. Беше на тия години. А сега как ви се струва? Има масовост голяма. От много места идват. Откъде идват хора? Не са само местни. Идват от цяла България. От чужденци има ли? Сега не са такова. Сърби и македонци чувам, че има. Сърби и македонци. По принцип... Доколкото македонците са чужденци, да. Сърби и македонци. Не само македонци идват. Аз съм почнал да идвам тук А вие сте... Чакайте само да кажа нещо. Бомбата, как беше му това бе? Да, Григор Вачков. Григор Вачков. Григор Вачков с най-стария Христо Данчев, Цолу, тук Ненчо Йотов, тук сме били с тех, с носи и така. А тази носи откъде ви е? Много хубава. Тази носия е на деда ми. Автентична стара носия? Да. От етрополския си край? Над 150 години. Деда ми ходеше с такава носия и той изпратихме го с новата, па старата остана за мен. Представяме ви Павлин Христов на 28 години, който е основател на кукерски състав Етрополе. Сега ще си свали маската и ще ни разкаже малко повече за това как се роди идеята за възраждането на кукерската група в Етрополе. Знаеме, че е имало традиции тук да има такава група. Имало е традиции, те са били по времето на сирни заговезни. Както знаем, този празник се мени всяка година. Това може би е било около 20-30 години на миналия век. Млади момчета са се обличали с различни кожи, дървени маски, като лекари, булка и младоженец, мечкари, цигани, различни персонажи, които срещаме и в другите кукерски състави. Дори те са ходили в началото на града, в прословутия Табашки мост, там са се криели, за да не може да ги види никой как се обличат. След това са минавали с целия град, викали са и са гонили злите сили. А има ли нещо типично, характерно за етрополските кукери, което не се среща, да речем, в другите кукерски групи в България? Като цяло всичко съвпада с кукерите от региона. Говорим за Ловешко и Златица Пирдоп.
Това, примерно, от какво? Това е овча кожа, Овча нали? кожа, да. Овча кожа. Също имаме и от кози кожи, с по-дълъг косъм. Може ли да погледнем маската? Колко тежи костюма? Ами, започва от 30-35 кг нагоре. Зависи Твоя от колко камък. тежи? Моя е една елек 30 кг. 30 кг костюм. А колко време е необходимо за изработката на такъв костюм? Да речем и горе-долу, нали, съжалявам, че малко така комерциално ще подходим, ама в крайна сметка опира и до възможности да си направиш един хубав кукирски костюм. Не са ефтини. Колко би струвал костюмите. такъв кукирски Трудно се намират кожи, да се преработят. За съжаление останаха все по-малко майстори, които да обработват кожи. Ние не правим компромис с материалите. Значи дървото за маската е 20 годишна липа. Изсъхнала, за да не се цепи, да не се пука. А това са истински рога? Истински рогове, да. От какво животно се знаеш ли? От крави и от кози използвам. И като цена колко стига? Колко може да струва един такъв костюм? Започват от около 500 лева за по-малките деца и върват нагоре до 2-500-3. Козите са по-скъпи. А колко човека наброя вашата кукирска група? Ами в момента сме 7 големи кукири и 10 деца, като има все повече желащи. С всяко излизане бройката расте. Ходите ли на фестивали? Примерно сега предстои в Елин Пелин на кукирски фестивал на Гости Ушопско. В Костенец ще има такъв на стадиона. Точно в момента не сме много сигурни дали сме готови, но за бъдещето със сигурност ще участваме и се стремим към големите фестивали, като Сурова в Перник и Кукерландия в Ямбол. Колко човека казахте, че е вашата група? 7 големи кукера и 10 деца. Децата сигурно са Те са въодушевени, нали? Голямата сила, разбира се. На тях Момчета най-много се само радват. или има и момичета? Ами вече включваме и момичета. Колко годишни са? От 4 години ни е най-малко. Това, което ви предстои сега като участие, като изява? Ами най-големия празник, който тук се много почита, това е сирни заговезни на 17 март. Който желая, може да дойде. Това е прошка. Да, точно така. Добре, много ви благодаря за това интервю. Успех ви желая!